Пасах ти е тая планина, ей! Ей! Само мащерката! Аз знаеш как е вера, Маша? Падаш ли сега, като си майка? Да, и аз... Е, не изпръсти ти да видиш какво става. Бързо, бързо. Е, даде ме се измъква, аз пък държа... Казва на мене, Добре ли изглежда?
В момента я правя. С нощи я намерих и питах, яде ли са, не са ли яде, и никой нищо не каза. Не, аз се вижда всичко. Няма нищо. Голяма паша, голямо нещо. Голяма паша, голямо Къде сега? Ехо, ма, искам една снимка. Ехо! Малко ти танци. Много красиво. Толкова. Няма. Кога е ден на Бог? Не, не мога да ти кажа, че не е нещо. Ако си
датата да ми дадете. Може ли една снимка? Да, не идете на много. Да, да. Айде. Айде, кача първо, чакай кача първо. Само одевател. Защо ти не го... Айде си тръгваме. Айде си тръгваме. Дага да снима, не лучко. Айде и мене хоро. Дай. Стани едно бе. Когато след света приключи. Чакай, ето снима, ето.